Изи. Какво? Какво не караш бърза кола, ако нещо? Принципно. Ето, не че е бърза, просто е че издава и апгрейдната. Кое сте правим само мисии? Много съм тъп. Чай да само Ако аз- може... Аз бе, що съм... Имам чувство, че съм с някой в такова... Тио. Мислех си, че колата завива, но си лъжех. Абе, защо имам апартамент, който не съм си купил? Не, просто когато сме в лоби, което сме само приятели, излиза на къщите ни са просто с едни и същи цвят. Да, моята ли си? Искам си на моята. Ай, Густав, ще направим една работа. Та кола е много странна. Бърза, ама е странна, в смисъл самия хендлинг е много странен, много е тежък. На тази специална офроуда и не бива. Много е тежък. На здраве. Ай, Мерси. Да, брат, аз днес Влизай, съм бе, пипнал абе, 6-7 жара пъти, си. лате Марио за пръв път ми кана здрава. Леле. Значи ми тук нещо ми стана. О, майко. За нещо зарежда. Много е гадна тази кола. Това тя слиза в писта и да. Далеч Аз- жуки, ако искаш да гледаш. Какво ти Правим стана? Последния опит. Включваме екрана. Ще правим една дълга мисия, да знаете. Пускат да ето. Че път дълга Зако? няма. Момент.